казват ми Илянчи, от град Разград съм. И най-яркият спомен като детство, това място, където има и болка, има и щастие, има и спомени, има и тъга, и много чувства, просто поражда много чувства. Гробишния парк е това, че винаги когато дядо ми почина доста, бях доста като дете, нали, буквално бях дете и дядо ми почина. И бях много малък и аз и братовчет ми заедно го намерихме. И нали починал, за съжаление. И заедно, когато ходехме там, след погребението, нали, години след това, вече като израснах, когато ходехме там, винаги гледах паметниците на хората и винаги гледах снимките, портретите, годините. Винаги ми беше интересно паметниците. Най-много бяха ми интересни паметниците, как са, някои са доста по-тъмни, някакви много стари, други с някакви орнаменти по тях. И ми бяха винаги интересни и се постарах да науча къде е точно къде е погребан дядо ми. Той се казваше Райчо. Има много готино дядо Райчо. И след време се научих да го откривам и когато ходех ми викам, има задушница, ще ходим на гробището и аз бях много малък и се радвах и те там правяха, нали, каквото. В смисъл родителите правяха, там поливаха вино, само това помня и някакви там палиха свещи, пък аз ходих из гробището, се разхождах и гледах другите на огромни плочи и беше ми много приятно. То и сега ми е. Реално, но за съжаление не ходя толкова често вече. Но така е.